Аз съм Демоска и това е... Кажи си името! Това е... Ивана Лекова. Спокойно. Спокойно, това не съм го снимал. Това е кучето й. Как се казва? Кане Корф. Днешния клип ще бъде как да разходим Кане Корф. Дай по има. Дай бе! Извинете, че ви помогна, тук не ще да ми даде брускети. Ивана Лекова. Виж какво е. Абе гледай я. Абе гледай я. Чакай, спокойно. Страхува. Скри си ме накараш да дойде с тях стак. Мога бе! Не съм аз явно. Това е друго куче. Да. Няма. А ти си същата! Моля. Дарк, не лаш. Моля, колко добрички сравнени. Сана, там ли сме? Не. А? На къде сме? Да. Към Филев. Запиши какво случи имате иначе. Извинете хора, малко съм гладен. Дай брускети! Не снимам бе! Снимам на гушаха! Куче! Спокойно бе, Ивано! Кучето ме увъртя! Да, дължиш ми извинение. Ето ме, ти не отивай ти да донесеш тук. Ще го дадеш на Тики. Даме си 4. 5. Тяко са Милана и едно не мъчи. Да. Чакай да не те снимам, нали не искаш. Куче! Айде бе лекота. Опа, извинете. Бабката Морена, кой ще ни заде са? Ти! Ама ще върнеш парите. Още я вземи. Морената няма и пари. А кой? Ти? Милдарк. Айде, Дарк я гледа грозно. Айде, Дарк. Лековата, имаш ли сок? Гадно. Добре да. Сега ще гледаме как яде брускети. Куче яде брускети за първи път. Банан не ще да яде. Майко, какво злобно куче! Толкова малко па и толкова злобно. Да ти малка? Да, вярно. А Падар, гледайте го, веднъж не е излаял. Куче яде брускети. Може този клип да се казва също куче яде брускети. Що? А вие знаете ли как да качвате клип над 15 минути? Да. Как? Как? Програма. Не с програми, в YouTube. Аз знам да е, ама трябва да имате поне около 3-4 абоната. Аз имам програма такава. Даже не го качвай. За 15. Той не се качва направо. Еми, да. Може да го обработи така, ако е черно. Дар... Къде на там отивате, бе? Епа, кучето ни води. Дай брускети. Дай брускети, бе. Искам и аз. Ама! Няма, вие
ми дал. Ба! Аха! Това ми даде Мартин Криси. Ам вчера ви дадох. Да, ти е верно. Ама и аз. Да, бе! Вертолет! Е, пада. Той е много скъпо вертолетки за 500. Айде. Какво? Пубе. Майка. Вау. Криси! Айде. Гледайте. Не мога да тичам с камера. Аз не мога да тичам. Ти Марти. Не. Ясно. Аз съм с камера. Абе ще спра на пауза, докато отидем при тях. Добре хора, връщаме се. Ето ги. Изчакаха ни най-после. Забелязахте ли? Диони ни даде те не те даде, като ходи по тях. Тя не е идвала. Извинете, говорим за Хелуин. Събрах 1 килограм бомбони. Мен ми ги изяде баща ми. На мен ми останаха 200 грама от бомбони. Преди на публиката ще скоро в твой канал ще снима Бим Бузъл. Ама ти ще го купуваш. Добре, да, аз виждам, че подарък ми го дадат. Не бе, Криси, защо просто снимаме от двете камери да го качим и двамата? Стопа не. Някой че много се дърпа. Как ще бъдеше? Пак ли ще минаваме от тука? Добре. Добре хора, той души. Кравешки лайно. Ау, да бе! Добре, не са кравешки. Айде, Дарк. Имаш среща. Ето му е и приятелката. Ти си от страната към кучето. Нема аз да съм от страната. Точно ти ще си. Ето му е приятелката. Мале, тато, скача за него. Тя вчера скача и го вика. Виж го. Здрасти! Виж. Ето я. Ето го и него. Е, сега той ще седне. Мале, как го звучи? Виж бе. Гледай го! Дарк ще отвори устата. Помощ! Сигурно се е добре изчака. Това ще скочи. Спирам клипа. Хора, пак се върнахме. Оле, майко, клипа стана 8 минути и нещо. Майко! Виждате, ти си ангел. Не кара да ми да дойде това малко. Искате ли там да седнем малко? Той я дръпна. Да. Айде. Ела. Айде, Дарк. Идвай. Майко, как го дърпа? Това куче е по-тежко от мен. Майко, как ще отпара устата? Иска ти бръстки? Видите на мене. Даже малко. После в класа ми се възхищава. Вече пожаха да ми изпращат покани за Фейсбука. Как се вика? Клиповете. Моля те, гледайте ми клиповете и след като гледате се абонирайте. Моля. Никой да не е казал, че е лабрадор това куче. Не, сродословно дърво и имам даже доказателство. Добре, долне си го. Да бе, после ми го откраднеш. Нали се Жанко? Това искате брускетите? Да. За кучето са. Да. Хаштаг, дайте му Ама храна. и аз искам. Мама, стана ми една. Дай да си я разделиме. Как се делите? Така. Я искам да видя. Аз искам по-гледам. Снимам го. Дарк е изяде. Дарк е ангелче. Ама кучешко ангелче.
И да не съм чувал в коментарите. Чуйте те! И да не съм чувал в коментарите да пишете това лабрадор ли е, дали ли е. Защото тя ще се ядоса. Буквално. Само да кажа, спи на пауза, ма. Дарк, кажи здрасти. Дарк би казал здрасти. И тя пак тича. Айде, лек. Айде, бе. Ще хвата да нареча Анна, защото миналия канал беше Анна Милушева. Да, Милушева. Добре, не. Анна, хаштаг сент. Не. А как ти беше? Бях Анна Георгиева. Ага. Ми кажи така. Но, този канал беше. А ти значи си качвала с него. Качвах. Добре, да 2 клипа. Айде. Добре. Предишния ми беше също е било на лето, ама го изтрих. Моя е с котето. Не бе, базикам се, нямам. Добре. Сега тръгваме. Оп, кола. Мартина, пауза. Добре, де хора, тя лъжи за камерата, няма какво да прави се. Защото иска да е като нас. Не ми трябва. Дарк, усмихни се на камерата. Гледай го. Мама, да ми позволи, че мога да снимам. Дарк, усмихни се на камерата. Усмихна ви се. Айде, тя много му се радва. Джамвилет! Аз съм луд, да знаете. Много е добро. Хора, сега вие прибирате ли се? Аз да. Не, защото съм снимал елемента на Sword мода. И така, че мога просто да го оставя да се кача. А къде си имаш, оставиш Дарк, нали? Не, аз ще се прибера. Аз ще се прибера. Кой каза, че ще прибера? Ти! Добре хора, чао! Аз ще карам Роми на двора. Добре хора, чао! Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се, харесайте клипчето и до скоро! Има социални мрежи, Фейсбук и Мартин, да. Това, гледай как говори без мое разрешение. Той се иска да ти да пишеш социалните мрежи. Добре, да ще ги напиша в коментарите. Имай. Първата го сложиш така на мен и Дарк. Да, бе. Ще се пробвам дали така мога. Погледни как